Е така, дай да видим този месец кой е свършил най-много работа и на кой трябва да му дадем бонус, че... Айде ще почнем от Ивелинка. Айде да видим тя какво прави. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic. It's Ти сте гримове от това нещо, бе. Защо не работиш? С тебе няма бонус. Кой да видим? Айде ще видим Стоянчо, айде. Той е от по-сериозните. Какъв той Тиндър, бе? Ко ми се скатаваш? За тебе няма бонус. Не. Да видим Васко. Във Васко ми е надеждата, то най-сериозното момче, в него поне съм сигурен. То месец няма да има бонуси. Добре, че Уисик да ми спести от заплати такива неща.